знаейки, че този Бог те чува и те вижда. Без да си мислиш дали Бог ме чува, дали Бог ме вижда, дали съм достоен или съм достойна. Нека да ти кажа нещо. Ти не си извикван поради твоето достоинство. Ти си извикан и извикана поради жертвата и любовта на нашия Господ Исус Христос, който отиде на кръст и каза на своят Отец: Отче, прости им. И това не е поради твоето родословие. Това не е поради авторитетът на твоите родители. Това е поради любовта на нашия Господ, който ни е възлюбил с вечна любов, агапе любов. Любов, която далече надвишава и надхвърля нашите умове и нашите разбирания. Тя отива далеч отвъд нашите разбирания. Искам, ако правите нещо, да го правите като за Господа. Оставяйки 100% от себе си. Давайки 100% от себе си. Без да виждаш кой какво прави. Просто когато служиш на Господа, ти оставяш себе си на това място. 100% от себе си даваш на Господа. Ако си в екипът на Светло бъдеще и работиш, искам да те насърча и да ти кажа: работи не като за човеци, понеже ние не ви назначихме. Ако нещо не дойде от Господа, никой не може да поставя, нито може да сваля. Без Божието знание нищо не става. И ако ти си част от екипът на Светло бъдеще и работиш, просто стоиш на вратата, долу посрещаш хора, посрещай ги с цялата си любов. Давайки Исус на хората, бъдейки отражението на Христос, виждайки хората теб, да виждат Исус в живота ти. Ако работите в медията, дайте 100% от себе си, Катя. Оставете 100% от себе си, Славчо. Правейки го това, вие отразявате на света Христос. Вие изпращате в света добрата новина. Вие изпращате в света, това е един прозорец, чрез който ние достигаме отвъд границите на България. И хората могат да чуят и да видят, че Исус Христос е Господ, Бог, който дойде на земята, живя на земята, умря на земята и на третия ден възкръсна, побеждавайки ада и смъртта, проклятието и болестта и възвисявайки се отдясно на славата на Отца, и Бог, който обещава, че скоро идва за нас. Чухте ли ме? Скоро идва за нас. И работейки нещо, Марти, озвучавайки това място, прави го така, че да може цялата слава да изпълни това място на Господа. Просто искам, когато правим нещо, 100% от себе си за Господа. Без никакви предразсъдъци, без никакви задни помисли. Искрено, любящо, отдавайки себе си на Господа. И в 24 стих казва: понеже знаете, че в награда ще получите от Господа. От кой? От Асен? От мен? Тук ли сте? Искам да работите усърдно за Господа, понеже знаете, че в награда ще получите от Асен. Никой ли не ме следи? Никой не ме следи. Понеже знаете, че в награда ще получите от Господа наследство. Чухте ли? Понеже знаете, че в награда ще получите от Господа наследство. Искам да ви попитам тук на това място, всеки един от вас, който служи под някаква форма в този дом. Колко хора знаете, че служейки на това място, че стоейки отвън на вратата, че идвайки по-рано да подреждате столовете? Колко от хора знаете, че ще получите от Господа? Колко от хората идвате с тази нагласа? Аз отивам да подредя столовете, защото аз ще получа от Господа. Аз отивам да озвуча залата, защото аз ще получа от Господа. Аз заставам отпред на тази врата, защото аз ще получа от Господа. Аз бързам да отида в Божия дом, защото аз ще получа от Господа. Колко от хората го правите това нещо? Колко от хората се насилвате? Аз ще отида при сираците, защото аз ще получа от Господа. Аз ще бъда полезен в Божия дом, защото аз ще получа от Господа. В награда. Колко от хората знаете, че Бог обича да възнаграждава? Колко от хората знаете, че Бог обича да дава?
Колко от хората знаете, че Бог не е неправеден Бог? Колко от хората знаете, че трудът ви в Господа няма да бъде напразен? Колко от хората знаете, може ли да ми помахате всеки един, който знае, че докато работи на Господа, той получава от Господа. Той получава от Господа. Аз казах, че той получава от Господа. И ако ти си служител на това място, ти получаваш от Господа. Точно сега в името на Исус ти получаваш от Господа. Точно сега трудът ти ще бъде възнаграден в името на Исус. И нека да ти кажа, никой от вас не е тази вечер на това място и никой не е ненужен на това място. Всеки един от вас искам да погледнеш човекът в очите му. Искам да го помоля те, погледни го точно сега в очите му. Същия човек, който ти го виждаш сега в очите му, точно за този човек, който стои до теб, Исус отиде на кръста и плати цена и той го обича твърде много, понеже го е поставил дори над ангели, над всичко го е поставил, защото той го обича. И този човек, който стои до теб, той не е ненужен. Той не е човек, без когото може да премине службата. Без никой от вас няма да бъде същото. Без никой от вас няма да бъде същото. Хайде в това измерение, погледни някого до теб и му кажи, без теб няма да бъде същото. Много често трудът ни, който полагаме, чуйте ме, много често трудът ни, който полагаме, той остава скрит. Много често това, което правиме, може много хора да не го виждат. Много често това, което жертваш за Господа, може да остане зад колисите, зад амвона, зад завесите, на тъмно място, където никой не го вижда. Но искам да ти кажа и да те насърча, има един, който вижда всичко, има един, който чува всичко, има един, който знае всичко, има един, който може всичко, има един, който е щедър Бог. И докато ти работиш на този Бог, ти получаваш от Бог. Може би хората да не те виждат, може би дори Марти, нека да ти кажа една истина, с която ти ще се сблъскаш, искаш или не искаш. Може и хората дори да не оценят това, което правиш, Марти. Може в техните очи да ти да не правиш нищо. Но нека да ти кажа нещо. Онзи казва Словото, който те пази, няма да задреме. Какво означава това? Че във всеки миг, във всеки час, във всяка секунда, всичко това, което правиш, той го вижда, понеже той не спи. Той го знае. Той го знае. Аз усещам духът на Господа на това място. Аз усещам духът на Бог на това място. 1 Коринтияни, 15 глава, 58 стих казва: затова, любезни мои братя, бъдете твърди. Казах, бъдете твърди. Бъдете твърди. Непоколебими. Чувате ли ме, служители на Господа? Чувате ли ме, синове и дъщери на Господа? Скъпоцени и възлюбени на Господа. Чувате ли? Бъдете твърди. Бъдете твърди. Понеже много е важно как ще завършиме. Бъдете твърди. Защо да бъдете твърди? Защото противникът ви, дяволът, който декларираме пред небето и земята, Бог да го смъмри. Той като ридайшов, чудейки се, кого да погълне. Какво прави той? Той идва и сява мисли в ума ти. Какво прави той? Той идва и краде от жаждата ти, от желанието ти за Господа. Какво прави той? Той ти намира пречки, предпятствия, затрупва живота ти толкова много, че ти да не можеш да оставиш 100% от себе си на Господа. Но ако днес вие потърсите Господа с цялата си страст и любов и жажда, искайки да бъдеш полезен в Неговата нива, вие ще получите от Господа. Непоколебими. Нищо и никой да не те разколебае от това да служиш на Господа. Нито средата ти, нито родата ти, нито приятелите ти, нито който и да е било, нито дяволът, нито демоните, нито което и да е било друго създание, да не ви попречи на това да служите на Господа, да бъдете непоколебими, 100% стъпили на канарата Христос, давайки 100% от себе си на Господа. И Словото казва непоколебими и преизобилствайте всякога. Преизобилствайте.
Какво говори това, Марти? Чашата ни да се прилива. Чашата ни да се прилива. В Господа трудът ви не е напразен. Нека да ви кажа нещо за Господа и за човека. За човека, колкото и добре да се държи с него. Колкото и добрини да му правиш, Марти. Животът си да дадеш на този човек. Ако само веднъж кажа на Марио, Марио, ти не се справяш добре, не изглеждаш добре, не звучиш добре, грозен си, не ставаш. Знаете ли, че Марио веднага ще забрави всичко това, което съм вършил през годините за Марио? Аз го завеждам по-далеч, но може само поради това, че примерно не съм го забелязал на пътят и съм го подминал и той може да забрави в миг на око, да забрави всичко, което съм правил и жертвал за Марио. Но нека да ви кажа нещо за Господа. Той никога не забравя и никога трудът ти в Господа няма да бъде напразно. Защото ако аз отдам годините си на Марио, може да дойде един момент, един даден миг, в който Марио да се обърне срещу мен и всичките ми години просто да излетят в вятъра, в годините. Но в Господа не е така. В Господа всяко усилие, всеки труд, всяко даване, всяко поклонение, всяко търсене на Неговото лице дава плод и не е напразно. Това, че не си дошъл на това място по-рано, не е напразно. Не си загубил времето. Напротив, придобил си благоволението. Не си загубил времето, а си придобил благоволението на Всемогъщият. Не е напразно трудът ви. И докато се трудите в Господа, Марти, идва един сезон. Идва един момент. Идва едно време, в което ти почваш да ядеш от плодовете на твоя труд, с който се трудиш в Господа. Идва един сезон, в който всеки труд, всичкото ти старание, ти го виждаш в благословение. Ти го виждаш в здраве, ти го виждаш в имане, ти го виждаш в изцеление, ти го виждаш в небесен поток в живота ти. Вярвате ли ми? Ако не вярвате, нека да ви заведа в Исаия 38 глава от 1 стих надолу. Имаше един цар Езекия, Марти. В това време Езекия се разболя до смърт. Чувате ли? В това време Езекия се разболя до смърт. И пророк Исаия, Амосовият син, дойде при него и му рече: така казва Господ. Вау, така казва Господ. Когато Бог казва, всичко трепери, всичко мълчи. Пророкът, чувайки Божият глас, той отива при този Езекия и казва: така казва Господ. Нареди за домът си, понеже ще умреш и няма да живееш. Втори стих. Тогава Езекия обърна лицето си към стената и се помоли на Господа. Трети стих. Моля ти се, Господи, спомни си сега как ходех пред Теб с вярност, с цялото си сърце и върших това, което е угодно пред Теб. Вижте, животът му е в опасност. Умирал ги. Той умира. Остава му определено време. Пророкът отива и го предупреждава и казва: предупреди близките ти, умираш. Но какво прави този човек? Обръща се към Господа. И забележете с каква молитва се моли. Той не се моли: о Господи, изцели ме, о Господи, помогни ми, о Господи, избави ме. Той просто се обръща към Господа в 3 стих и му казва: моля ти се, Господи, спомни си сега. Какво казах преди малко, Марти? Че трудът ти в Господа идва време, в което ядеш плодът от трудът на ръцете ти, от трудът на жертвата ти, която даваш за Господа. Какво правеше този човек? Той ходеше пред Господа, беше послушен на Господа. Каквото казваше Господа, това правеше. Но дойде ден, дойде момент, в който той се разболя тежко. Дойде лоша вест и каза Господа: отиди Исаия и му кажи, че умира. Исаия отива при него и му казва: умираш. Но този човек се обръща към Господа и казва: спомни си сега. Точно за това ви казвам, че докато работите за Господа, Милане, получавате от Господа. Исусе, получавате от Господа. И може би днес ти да не го виждаш в
реализация в твоя живот и си казваш, абе аз работи Марти, ама нищо не става. Исаия каза, спомни си сега на определения момент, на определеното място, на Божието благоволение. Ти имаш правото да му кажеш, Господи, спомни си сега. Да хванеш Словото на Господа и да му кажеш, всеки труд в теб не е напразно. Ти не си неблагодарен Бог. И няма да отивам по-надолу, защото времето така го определя да не отида по-надолу. Но какво се случва? Случва се така, че Господ прибавя колко години? 15 години в живота му. Виждаш ли, Милане, какво прави Господ? Трябва да умре, но поради усилието си, поради жертвата си, поради работата за Господа, обръща се към Господа и му казва, спомни си сега. И благодарение на това Господ промножава животът му. Нека да ви кажа нещо, Марти. Това, което правиш за Господа, това ще доведе умножаване в живота ви. Умножаване на семейството ви. Умножаване на здравето ви. Ти ще бъдеш на 60, ще изглеждаш като на 40. Ти ще бъдеш на 70, но няма да те боли кръстът в името на Исус. Ти ще старееш, но в същото време ще зеленееш и ще даваш плодъци. Защото ти си по-различен от системата на този свят. Колко хора го вярвате, че това е възможно? Пише го в Библията ви, че Бог взе човек от умиране и му дава още 15 години. И аз декларирам още години върху вас в името на Исус. Още години върху децата ви в името на Исус. Изпращам това слово в домовете ви и казвам още години в името на Исус. Умножаване кера бросая. Умножаване в името на Исус Христос, който е Бог. Колко от вас сте минавали някога нещо пред живота си? Може ли да издигнете ръцете си? Колко от хората сте виждали славата на Господа в живота ви? Това е благодарение на верният Бог. Но аз те насърчавам, остани ти верен на Него. Остани заедно с Него. Извърви пътят с Него. Той ще ти помогне вярата да опазиш и ще ти даде правото да получиш венецът на живота. Той аз го декларирам и за теб. Нека да отидем в Матей 9 глава 35 стих. Тогава, Матей 9 глава 35 стих. Тогава Исус обикаляше всички градове и села и получаваше в синагогите им, проповядвайки благовестието на царството, изцеляваше всяка болест, ако си болен в името на Исус. Исус е същият вчера, днес и завинаги, изцеляваше всяка болест и всяка немощ. 36 стих казва, само простете ми, таблета ме предава, но Бог не. Не. 36 стих. А като видя множествата, смили се на тях, защото бяха оттрудени и пръснати като овце, които нямат овчар. 37 стих казва, тогава рече на учениците си, жетвата е изобилна, работата е